Така, здравейте! Още веднъж на всички. Пуснахме записа вече. Пламене, здравей! Няма да мога да изброя всички ви, явно сте доста тази вечер. Казвам се Стоян Васов. Да се представя за тези, които не ме познават. Аз съм професионален трейдър. Видяли сте в сайта на Active Trades. Занимавам се от 2000-та година. Сега съм написал първата си книга, която се нарича Пътят на дилъра. Тя много скоро ще бъде в търговската мрежа. Въпрос на седмица до 10 дни приблизително. Всеки от вас ще може да се запознае с нея, който има желание, разбира се. Също така съм основател на първия трейдърски клуб с сигнали и менторство. Повечето от вас, от тук присъстващите, знаят, те са част от този клуб. Нарича се Forex Master Club. Това е и адреса му в Skype. Подготвя се и сайт на клуба, Forex Master BG, но той все още не е готов. Както ви казах, аз започвам сега да се занимавам с други хора, но съм професионален трейдър от доста време. Така, темата за днес сега ще бъде, както знаете, Брексит, Великобритания, първата политическа отговорна страна. Семинара ще се проведе по следния начин, да ви кажа да знаете с две думи. Първо ще имаме една PowerPoint презентация, в която съм подготвил някои неща, които ще коментирам. След това ще имаме отговори по PowerPoint-а. Постоянно може да задавате въпроси, да ме прекъсвате. Аз не се притеснявам от това. Всеки от вас ще получи отговор на въпроса си, максимално адекватен от моя страна. След което ще преминем към графики в реално време. Както казах, членовете на моя клуб го знаят това нещо. И ще коментираме пазара в реално време, какво се случва, какво е моето виждане, защо и какви са съответно моите очаквания, което смятам ще бъде интересно за всички вас. Тоест, моята цел на семинара е да бъде малко по-различен. Хем да има така теоретична част, която да коментираме, хем да има и практическа част, което да не е само суха теория с цифри, защото това ще бъде много скучно. Аз също съм присъствал на други семинари на колеги и смятам да го направя малко по-разчупено. Надявам се да ви бъде интересно. Така, както казах, започваме с презентацията. Една секунда само. Така. Само да го извадим на... Ето го, готово. Така. Сега се зарежда. Понеже има 2-3 секунди закъснение, затова ще се опитам да изчакам малко така 2-3 секунди, за да може всеки от вас да вижда на екрана си какво се случва и съответно да получава адекватна информация. В момента зареждаме файла. Така. Значи, темата, както знаете, Брексит, Великобритания, какви са последиците? Инженер Стоян Васов, защото аз, както съм магистър по финанси, съм и строителен инженер, за тези от вас, които са любопитни. Така, искам първо да обърнем внимание на ето това заглавие от вестник Сън. Какво като цяло иска кралицата? Тя казва, както виждате, дайте ми 3 причини да останем в Европа. Тази жена има, според мен, доста силно влияние в Великобритания и много от хората я уважават. Както знаете, и вестник Сън също уважава себе си вестник. И изхода от Брексита, като цяло да ви призная, хората от клуба го знаят това нещо, очаквах да останат преди месец, може би, когато наближаваше референдума
Очаквах да останат в Евросъюза, но колкото повече приближаваше, толкова повече някак си вътрешно усещах, че нещата стават на кантар. Кантар, какво имам предвид? И двете страни имат своите доводи за оставане и съответно за излизане, което сега ще коментирам и днес с вас. Както знаете, резултата е излизане на Великобритания като цяло. Нощта беше много интересна, но това ще коментираме в края на семинара. Така. И тук исках да ви кажа, че това според мен е оказало някакво влияние върху вота. След това пак на вестник Сън, Денят на независимостта. Това наистина е много важен ден, като цяло и за трейдерите. Тези от вас, които търгуват от повече време, особено преди 2007 година, 2008 преди кризата, Жоро, би трябвало да имаме звук. Има. Да, Жоро, нещо при тебе. Проблема, извинявам се. Значи, че търговията беше много различна, много динамична, имаше голяма волатилност, имаше правила, технически и анализ се спазваше, фундаменталния също така. Но след кризата, като че ли цялото доверие изчезна. Нямаше доверие между банките един на друг относно облигации, кредити и други финансови инструменти. И това породи една несигурност в валутната търговия. Тя е едно отражение на икономическата активност, на икономическата ситуация в света. Като цяло, според мен, това се отразява на графиката, ако умеете да четете правилно. Особено от началото на тази година нямаме такива сериозни дневни движения, няма волатилност, дори има дни и седмици, които са 30 до 50 пипа движение, което е много трудно да го хванете и много трудно да реализирате печалба. И това, което искам да ви кажа, което е важно според мен, е, че от днес нататък това завърши. След това решение на Великобритания, със сигурност волатилност на пазара ще има. И тепърва тя предстои. Днес ви съветвам тези от вас, които не са търгували, да не търгуват. Пазара има неяснота, имаше турбуленция през нощта. Както казах, това ще го коментираме по-късно в семинара. Отделил съм специално време за това. От понеделник започваме да наблюдаваме нещата и да преценяваме за нови входове, когато вече пазара се успокои и намерил някаква яснота, техническа, дори и фундаментална, ако щете. Та мисълта ми беше, че вече няма, как да ви кажа, този застой, особено тази година. Волатилността започва и ако всеки от вас изиграе картите си правилно, може да спечели много повече със същия риск. Целта е, както казвам и целта е да направите максимална печалба, но с минимален риск. Един от членовете на моя клуб ми каза следното. Значи, някои от вас знаят, но за тези, които не ме познават, ще кажа. Клуба е от 3 месеца, съществува. Той има нулева реклама, само от уста на уста. Вече около 60 и нещо човека са негови членове. И от 17-18 сделки приблизително имаме над 2000 пипа печалба. И идва един нов човек няма значение откъде, нямам и представа, и казва, аз това го правя за 3 дни. Ами да, правиш го, обаче колко сметки си гръмнал? Ами много. Какъв е ефекта? Нулев. Въпросът е как, пак ви казвам. Казвам ви го това, за да разберете, че трябва да го правите с минимум риск. Говориме за 1% на сделка от размера на сметката ви. Истината е, че губят на този пазар тези, които претоварват сметката. Това е най-разпространената грешка. Прави се по много фактори, от незнание, от лакомия, от увеличени маржини, от страна на брокерите. Самите брокери не са виновни, като цяло говоря. Не специално за Active Trades. Като цяло те го правят, защото тази несигурност отива и към тях, защото те трябва да покрият вашите сделки. Но някои, които не са го преценили това нещо предварително, влизат в прекомерен риск. В момента
човека, за който говоря е тук, тя си знае, надявам се, че ми обещава нещо повече да не го прави това. Искам да ви кажа, че да прецените размера на сметката си. Няма как с $1000 да направите $100 000. Това е изключително трудно. Не е невъзможно, но изключително трудно. Може само да прибавяте малко по малко върху сметката. Дори 4-5% на месец, това е много голяма печалба. На трейдинг курса успяхме да направим 23,4% за 3 месеца, което е супер. Даже 5% е много, а ние сме направили 8%. Но така е, имали сме шанс, направили сме го. Там е, ако правите по 5% на месец, като ги сметнете на година, със сложна лихва, тези от вас, които знаят какво е сложна лихва, лихва, която се натрупва месец върху месец, почти ще удвоите сметката си за една година. Такава доходност няма да ви даде нито една банка и нито един фонд в България. Така че искам да ви кажа, разберете ме правилно, ако правите нещата с минимален риск по правилния начин, вие ще успеете. Аз знам как се чувствате, аз съм бил като вас. Аз съм бил на ваше място. Единствената разлика е, че аз вече съм осъзнал нещата и аз гледам от друга гледна точка. Та да не се отклоняваме, да продължиме. Това беше по темата, че волатилността започва от сега нататък, от другата седмица. Дори август месец, който като цяло е летаргия, поради отпуски, летни и така нататък, има малки обеми. Дори август месец очаквам да бъде силен като движение. Единственото, което вие трябва да направите, да осъзнаете като трейдери, е да разберете. Еди, ще ти кажа къде е клуба накрая. Forex Master Club е скайп адреса. Заповядай, ако имаш интерес. Ще се запознаем. Мисълта ми беше, че Иво ме пита. Да, много се извинявам, че не мога да ви... Точно така, да. Жоро, благодаря ти. Жоро е член на нашия клуб. Това е скайп адреса. Пускате заявка и влизате веднага. Мисълта ми е, много се извинявам, че не мога да ви го покажа. Сайта в момента се изгражда. Той ще бъде изграден 10 до 15 дни. Както ви казах, това е нов клуб, той от 3 месеца. Книгата също ще излезе, за което пак ви се извинявам. Имаше забавяне по независещи от мене фактори, но вече нещата са решени. И до 10 до 15 дни всеки ще може да погледне, който има интерес. Та мисълта ми беше, вашата цел като трейдери е да хванете посоката. Вие не може да промените политическата нагласа. Това не зависи от вас. Това зависи от други хора. Политиката е, как да ви кажа, политиката е нещо много сложно, но то не зависи нито от мен, нито от вас. Единственото, което ние да направим, е да преценим нещата правилно. И когато сме ги преценили правилно, като цяло, като гледна точка, тогава това е успешна сделка за нас. Вие не може да предвидите дали те ще излезнат или няма да излезнат, или какво ще се случи, какво ще решат. Това е политически анализ, който е доста сложен. Тоест, искам да ви кажа, че не може да помогнете на съответната държава да прогресира или да бъде по-добре икономически. Вие просто си вършите вашата работа. Но едно ще ви кажа, според мен от днес нататъка със сигурност волатилност ще има. Пак повтарям. Така, преминаваме нататъка. Ето, Daily Mirror, друг уважаващ вестник, виждате каква кладенец ли е това, черна дупка ли е. Те казват Vote Remain. Тоест, от английски оставай, гласувайте за оставане. И резултатите като цяло бяха доста и рискови, и неясни. Извинявам се. Но в крайна сметка напуснаха. Ето пък друго от Daily Express. Vote Leave Today. Вашата страна има нужда от вас. Искам да ви кажа, че и двата лагера имат своето право, чисто от тяхна си гледна точка, че е правилно. А всъщност кое е правилно за страната, честно казано и аз не мога да ви кажа.
Защо? Защото тези, които са гласували за оставане, те остават в Евросъюза, могат да търгуват с Съюза, имат своите плюсове, нали, от това нещо, вътре са в, искам да кажа, в защитата, в търговските отношения и така нататък и така нататък. Тези обаче, които искат да напуснат, също имат своето право, защото цялата им страна се е напълнила с емигранти, които са от целия свят. Аз нямам нищо против хората, те търсят своето щастие, но хора, които не работят и живеят на социални помощи и взимат 2500 лири чисто, само защото имат дете и не работят абсолютно нищо, а останалите плащат това, аз лично не съм съгласен с такава схема и такава политика. И на тяхно място бих гласувал напускане. Сега от друга страна, повечето от вас знаят каква е тази ситуация и в България с някои общности, които имаме тук в нашата страна, които, как да ви кажа, само използват блага, а не плащат нищо. Всички знаете кои са те, да не споменавам. Също с това не съм съгласен, защото всички вие, както и аз, си плащат данъците в общината, плащат си тока, плащат си водата, здравните осигуровки. Предполагам, че е така. Защото ако вие не си платите тока, на третия или на петия ден идват и ще ви го отрежат за 20 стотинки. А на тях няма да им го отрежат, защото ще стане масов бой. Някак си не е справедливо, не мислите ли? И когато отидете на доктор, вие си плащате осигуровките и човек, който не е внесъл един лев през целия си живот, казва: аз имам права. Някак си пак не е социално справедливо, не го разбирам аз. Но пак ви казвам, това е лично мое мнение, не задължавам никого с това. Вие сами си преценявате това дали е правилно или не. За мен не е правилно. И тези хора, които са гласували за напускане, 100% съм убеден, че един от тези доводи е този, който аз ви казах. Те не са съгласни с емигрантите, тези социални помощи, това данъчно облагане и така нататък, защото те плащат доста големи данъци. Най-грубо казано, приблизително 50%. Нали, зависи каква професия, каква длъжност, да не влизам в подробности, между 45 и 50% са им данъците, които плащат. И идва някакъв от друга страна и казва: аз съм емигрант, искам защита, дайте ми социални помощи, заповядай 2500 лири. Чудесно. Така, да продължим нататък с презентацията. Нещо, въпроси, ако искате да обсъдиме нещо. По принцип така водя аз моите семинари. Както ви казах в самото начало, може да ме прекъсвате, да ме питате по какъвто и да било въпрос. Не искам никой да се притеснява, да попита директно. Слушам ви до момента, ако искате нещо да споделите с мен. Няма? Ами добре, продължаваме нататък. Със сигурност с графиките ще има, защото обещавам ви там да бъде много интересно. Също и PowerPoint презентацията има нещо интересно за България. Съветвам ви да останете до края на семинара. Така, започваме с коментар на резултата от референдума. Тези резултати съм ги взел от един международен сайт. Не знам дали ще прозвучи като реклама, но ще го кажа, това е BBC News. Като цяло следих поне 5 сайта през нощта. Аз следях вота на живо. Някои от вас знаят, защото бяха заедно с мен. Как да кажа, рискаджиите на пазара. Тук нещо много важно искам да ви кажа. Сигурно има от вас начинаещи трейдери, които сега започват да търгуват. Искат да спечелят бързо, искат да рискуват, имат го в кръвта си, имат това желание. Добре, дами и господа, съгласен съм да го правите това нещо. И аз го направих през нощта, само че разделете сметките си. Примерно, ако имате за търгуване, да кажем, $5000, €5000, €5000 и това е основната ви сметка, с нея не рискувате. Или няма значение каква цифра, това не е важно. Основната сметка не рискувате. И там е необходимо да влизате с 1% от маржина от размера на сметката ви в момента.
Тогава ще имате максимална сигурност и каквото и движение да стане на пазара, вие ще имате възможност за реакция. Докато ако натоварите сметката до покритие на маржина 100-110% и на 30% маржин кол, вие нямате никаква възможност за реакция. Да, може да отруите сметката за 3 часа, възможно е, съгласен съм, обаче дори да го направите и 3 пъти да успеете, на 4-тия път ще я гръмнете. Искам да ви кажа следното. Приемете го като съвет, ако щете, и на хората, които са ментор, също го повтарям постоянно, и в трейдинг курса, и в клуба. Добре, съгласен съм да го правите, но на малка сметка. Отделете си една сметка, която е примерно $200, $300 или 500 лева, няма значение кой каквито възможности има, и рискувайте на нея. Съгласен съм. Ако успеете да удвоите, теглите половината. Тоест парите, които сте сложили в малката сметка за риск, ги изтегляте и ги слагате в банк. Ясно е, смешна лихва, 0,0 нещо. Защо? Защото вие вече не рискувате вашите пари, дами и господа. Вие рискувате парите от пазара. Затова има такива, които са, как да ви кажа, темпераментни. Стратегията, за да успеете, разберете го това. Не е необходимо да влизате в супер сложни неща. Аз така като започвах бях точно като вас. Мислех си, че ако науча най-сложната стратегия на света, която много трудно се разбира и която никой не може да разбере, аз ще виждам неща, които другите не виждат на пазара и съответно ще печеля, а те ще губят. Да, обаче това е пълна заблуда. За мен. Колкото по-прости и по-опростено се гледат на нещата, но, пак повтарям, адекватно, толкова по-успешни ще бъдете. Членовете на моя клуб знаят, ние имаме 100% печалба до момента, нямаме нито една загуба от 18 сделки. И 2000 пипа печалба. Сега можеше да бъдат и много повече, но все пак и на това трябва да сме доволни. Да, Жоро, всичко става постепенно, знам, че е така. Тоест, ако правите нещата постепенно и правилно, ще вървите напред и с тази работа с трейдинг, вие ще си докарвате едни допълнителни доходи, които биха били доста добри. Например, биха платили почивката на семейството ви, смяна на нова кола, смяна на мебели или каквото си пожелаете. Но тези пари вие сте ги изкарали с акъл, а не с риск. Ако искате да рискувате, има места за това нещо, наричат се казино. Не, Жоро, аз не ви чувам, съжалявам, това е от програмата, така е направена системата. Отивате в казино и залагате червено-черно, червено-черно, 50-50. Но не приемайте трейдинга за такова нещо. Само хората, които не разбират това, за тях това е чист хазарт. Не, дами и господа, това е най-скъпо платената професия в света. Защо? Защото, както сами се досещате, аз познавам доста хора от този бизнес, така да се каже, които са работили и работят на различни места, не само в България, но и в света. Схемата е много проста. Те работят по следния принцип. Ако съответния валутен дилър или дилър на облигации или няма значение на акции е направил печалба хикс пари, той или тя прибират процент от печалбата. Това е заложено в договора за институцията, която работят. Представете си какъв процент се случва, ако този човек върти 300 или 500 милиона долара. Това е огромна сума пари. Така че това не е хазарт, това е най-скъпо платената професия в света. Мисля, че бях ясен. Така малко се отклоних да се върнем на резултатите. Мисълта ми беше, не чакайте на българските медии. Те закъсняват. Резултатите при нас идват след час, след два. Не знам, явно пишат бавно. Не ми е ясно тази причина защо се случва. Не мога да си го обясна. Липса на информация, липса на компетентност, не знам. Това няма никакво значение. Следете информацията. Даже анализа предварително се прави, но новините се следят в реално време. Превеждат, да, Камен е прав си. Така е. Превеждат, но той и превода
също се прави в реално време, ако си грамотен. Нали? Но това е друга тема, да не влизаме сега, да не се отклоняваме. Мисълта ми е, че вие е необходимо да получавате максимално адекватна и максимално бърза информация. Както за икономическите новини, които ги виждате и в календара на Active Trades. Те са изложени в сайта на Active Trades на брокера. Както ги следите оттам, следите ги и от платформата. И другото, което е моят съвет, включвате си, когато търгувате, включвате една, всеки от вас има кабелна, вече няма човек, който няма кабелна, включвате кабелната на някой канал за новини и когато търгувате, новините постоянно върват. Тоест, вие трябва да получавате най-бързата и най-адекватна информация. В случая с нощи за референдума, аз следях поне 5 канала, от 5 източника четех информация и най-бързия за мен в случая беше BBC. Другите имаха закъснение от минута-2. Явно, защото са местни, нямам представа, няма значение. Но това е важно, защото ако имате информацията по-бързо от останалите, вие може да реагирате по-бързо от останалите. А бързата реакция, дами и господа, означава пари в този бизнес. И това е много важно, според мене. Така, мисля, че ме разбрахте правилно. Да се върнем на резултатите от референдума. Както виждате, аз съм ги извадил от официалния сайт на BBC. Напускат 51,9%. Виждате 17 милиона 410 хиляди вота. И остават са 48,1%, това са 16 милиона и 141 хиляди. Кампанията беше много ожесточена, както ви казах, и двата лагера имат своето право, но в края на краищата и в крайна сметка, според мен нещата се решиха от тези 7-8% от обществото в Великобритания, които все още не бяха сигурни как ще гласуват. Приблизително казвам около 8%, защото четох предварителни проучвания, предварителни мнения на световни икономисти, финансисти, доказани и така нататък. Но в края на кращата имаше едни 7-8%, които нямаха яснота как ще гласуват. И по мое мнение те решиха вода. Сега, както ви казах, съвета ми е днес да не търгувате повече. От понеделник започваме да гледаме какво се случва. И да търсим ходове. Не другото, което искам да ви кажа. Не прибързвайте в търговията. Сега ще ви кажа един много прост трик, с който може да подобрите резултатите си. Примерно, ако сте предвидели за дадена позиция 10 лота, да кажем. Примерно казвам. Според вашата сметка, вашите възможности и размера на сметката ви и решавате една двойка да влезете в позиция, предвидели сте за цялата позиция 10 лота. Ами не влизате наведнъж с целите 10. Влезте с 3. След това с още 3, накрая с 4. Тоест, ако пазара тръгне срещу вас, вие може да осредните позицията си. Дори 30, дори 40 пипа да направите по-добър вход, тези 40 пипа са директно във вашата сметка. И другото, което аз в книгата съм ги описал тези неща, те няма как да ви ги кажа тук за час, 2 или 3, те са доста. Там е систематизирано, ще го разберете. Исках да ви кажа, че много от трейдерите трябва да превъзмогнат своето его. Те искат да отворят на максимално високата или максимално ниската цена, да хванат най-добрата цена, с две думи казано, и после да не добавят в сделката. Няма лоша цена. Най-добрата цена е тази, която ви носи печалба. Това е просто като съвет. Така, продължаваме нататък. Връзка с основния лихвен процент в САЩ. Както знаете, повечето от вас знаят, искам да кажа, основният лихвен процент САЩ в момента е 0,5%.
Очаква се вдигане. Този месец Федералния резерв не вдигна основния лихвен процент. Може би изчакваха Брексита, може би други причини техни, чисто икономически, но те нарочно изчакаха вдигането на лихвения процент, но той предстои да бъде вдигнат. Това означава, че американският долар ще поскъпне. В момента, в който основният лихвен процент в САЩ се дигне от 0,5, примерно казвам на 0,75, долара ще поскъпне. Но за да го направят това нещо, ние ще коментираме след малко на графиките, е необходимо той да бъде максимално ефтин, за да може когато примерно двойката евро-долар е 1,15, примерно ви казвам, в момента не е толкова, както знаете, и ако вдигнат лихвения процент, ще пропадне с 300-400 пипа, съответно долара ще поскъпне, това ще затрудни износа и така нататък, и така нататък. Тоест, тук става въпрос за валутна война между САЩ, еврозоната, господин Корода на Японската банка и всички останали. Всеки иска да бъде над другия. Също се отнася и за Нова Зеландия и за Австралия, но това вече е друга тема. Мисълта ми беше основният лихвен процент в еврозоната, както знаете в момента е 0,01 там, нали, зависи от споразуменията, но може да се приеме, че е 0%. Тоест американският долар се опитва да привлече инвестиции в САЩ. Докато резултата Брексит, който е ясен вече, след малко пак ще коментирам на слайда, би довел до отлив на инвестиции, според мен. И възможните промени в основните лихвени проценти и на двата лагера са възможни. В еврозоната вече не толкова, колкото количествени улеснения, които господин Драги, шефа на Европейската централна банка, както знаете, би могъл да предприеме. Т.е. неговите мерки за стимулиране на икономиката са малко ограничени, меко казано. Докато Федералния резерв разполага все още с всички такива мерки, но основният лихвен процент. Мисълта ми беше, че ако САЩ вдигнат лихвения си процент, еврото още повече ще поевтинее, което пък би довело до продаване на стоките по-евтино и развиване на икономиката. Оттам пак САЩ ще се забави малко, но това са доста, как да ви кажа, макроикономически неща, които със сигурност ще окажат влияние. За мен лично очаквам следващо вдигане на основния лихвен процент в САЩ, а колкото до еврозоната, тепърва нещата ще се изясняват. Тепърва ще има пресконференции, уговорки, сделки, договори и така нататък. А в един момент еврозоната също ще трябва да дигне основния си лихвен процент, защото се получава едно прегряване на икономиката. Но тук се приема, че след като САЩ, Съединените американски щати, първи са започнали да го правят спрямо всички останали, приема се, че те са най-добре икономически. Доколко е така, това вече е друг въпрос и е спорно. Възможно е, но може би не във всички отрасли. Но факт, безспорен, е, че те първи са започнали да го вдигат. Знаете, че той беше и 0,25, сега 0,5 и очакваме и 0,75. След това еврозоната също ще започне да дига лихвените си проценти. Това, което мен ме притеснява е, че след като Великобритания излезе вече, може и други да последват примери. Не знам дали някои от вас знаят, вече Италия има насрочен референдум за месец октомври и познайте какъв ще бъде резултат. Много от тях видяха ефекта на еврото върху икономиката си, който не е много добър, по мое виждане, и е много възможно те да гласуват по същия начин. Оттам следва Испания, Португалия и така нататък, една верижна реакция и накрая ще бъде госпожа Меркел. Разбира се, Германия.
Така, продължаваме нататък. Икономически последици. Така, до какво би довело това нещо? Според мен. Първо, икономическа несигурност в Великобритания. Тъй като в момента там, аз говорих и днес с мои приятели от Лондон и от други части на Великобритания, никой не знае какво ще се случи. Има една несигурност. След това, отлив на чуждестранни капитали. Никой няма да си сложи парите там, където е несигурно. Нали? Това не е много добра идея. След това, трудности във външно-търговските отношения. Все по-малко и по-малко хора ще искат да търгуват с него, защото той е несигурен, може да фалира. Примерно, ти си инвестирал вече време, труд, средства, договори и така нататък. И така нататък. И в един момент тази фирма няма. Това ще затрудни със сигурност и търговията. Оттам политическа несигурност, която вече е на лице. Знаете, господин Камерън, какво се случва в момента. И той самия не знае как да организира това. Излизане от Евросъюза. Защо? Ами много просто, защото никой до сега не го е правил. Така че политическа несигурност има. Вече според мен на следващите избори неговата партия не би спечелила изборите. Това е вече лично мое мнение. Защото вота, който е в момента, гласува против него. Следователно, на следващите избори отново против. Особено ако сега Великобритания влезе в някои трудности, което съм убеден, че ще се случи. Въпросът е какви. След това, риск от разпад на Евросъюза. Вече ви казах. Италия е насрочила своя референдум през октомври. Убеден съм, че и други страни ще го направят. Визирам Испания, визирам Португалия, след това Франция. Те са малко по-ще държат фронта, защото в момента те са петата икономика в света, тъй като лирата се срина. Това ще го коментираме след малко на графиките. Така че това не е добре, дами и господа. Въобще не е добре и за България. Това ще го коментирам след малко. Но, за съжаление, бях прав. Както някои от вас от тук присъстващите знаят, аз това съм го казал вече няколко пъти и в клуба, и на други срещи. Така, висока безработица. Това не е добра идея, защото високата безработица, по-малко приходи в обществото, по-малко оборот и нещата вече тръгват назад. Изобщо като цяло за цялата икономика. Без значение тази или онази професия. Чисто глобално икономически. Което също не е добра идея и не е добре. Недоверие в фондовата борса, голяма флуктуация в акциите. Според мен много от компаниите ще бъдат подценени, т.е. под финансовата си стойност, балансовата стойност, исках да кажа, извинявам се. Т.е. цената на акцията ще бъде по-малко, отколкото активите, които притежава фирмата. Иначе казвам. Но там е малко по-сложно, не е като чистия валутен трейдинг. Там акцията се оценява по друг начин. Но, както ви казах, това е тема на друг семинар. Така, даже на няколко семинара. Преминаваме нататъка. Последици за България, това, което нас не интересува и което смятам за важно за всички нас, за мен и за вас. Риск от спиране на еврофондовете. Ами много просто. Ако Евросъюза се разпадне, няма да има еврофондове. Няма еврофондове, ами много просто. Ако Евросъюза се разпадне, няма да има еврофондове. Няма еврофондове, няма магистрали, няма инвестиции в България, няма европроекти, няма нищо. И тези пари, които влизат в България, които по мое виждане и по контактите, които, така да се каже, имам с различни хора, крепят и на малко или много нашата икономика, те просто ще спрат. Ами Жоро Бойко, не искам да коментирам, Бойко си е направил неговото вече. Той може изобщо да не работи, но това е тема на друг семинар. Мисълта ми е за хората, за мен и за вас. Защото, ето ще ви кажа, знаете, от много време нямаше магистрала от София до Бургас. Вече има.
Хубаво. Значи и аз ще пътувам по нея, и аз ще минавам по нея и ще си пътувам комфортно. Но ако нямаше, няма как да стане. Така че това съществува риск за България. Икономическа несигурност оттам веднага. Защото като няма еврофондове, политическа несигурност също така, и те няма да знаят какво ще стане и какво ще се направи. Оттам веднага извинявам се. Само малко вода да пина, извинявам се. Така, висока безработица, защото тези хора, които работят по европроектите, автоматично те ще останат без работа. Нали, което надявам се да не съм прав. Надявам се да не се сбъдне това, което казвам, но за съжаление нещата отиват в тази посока. И сега интересното, което искам да ви кажа и което не вярвам да сте го чували някъде, но е безспорно. В момента в България има инфлационен дисбаланс. Какво имам в предвид? Само тук виждам, извинявам се, има въпрос Ванката за Скандинавието. Ситуацията е същата, Ванка, само че разликата е, че става въпрос за скандинавските страни. Иначе чисто икономически картината и последствията са абсолютно същите. Да, ето тук и Деян виждам, че се е включил. С Ванката се познаваме, с Деян не. Здравей, Деяне. Благодаря за мнението ти. Съгласен съм за което. Точно така е. Аз лично искам всички хора да са добре, да си работят спокойно и всички икономики да върват напред и всичко да е супер. За съжаление обаче това не зависи от мен. Да се върнем сега на инфлационния дисбаланс. Както всички знаете, 1 евро в момента се разменя за 1.95583 лева по курса на Българска народна банка. Той е фиксиран и това е ясно. Както знаете, има валутен борд в България и еврото е фиксирано. Слушайте ме внимателно. Ще обясня нещата максимално просто и ясно. Инфлацията до момента от началото на борда е приблизително около 350%. Това е за 20 години и повече, откакто е валутния борд. Там 96-97 година ли влезна след хиперинфлацията. В момента сме 2016. Ако направите справка в Националния статистически институт, може да го направите абсолютно точно, но аз съм го сметнал приблизително с цел да не правя сухи сметки пред вас, които няма да са ви интересни. Приблизително инфлацията за целият период е 350%. От 96 до днес 2016. Който не вярва, може да го провери, но това е истината. И тогава 1 евро се е търгувало за тази цифра, 96 година. А днес каква е цената му? Не чувам, абсолютно същата. Само, че имаме инфлация 350%. Валю, ти знаеш въпроса, защото си присъствал. Ти го знаеш това нещо, защото си присъствал на мой семинар в клуба. Да, ти си хитър, добре. Сега нека кажа и на останалите, за да бъдат и те наясно. Инфлацията в Германия за същия период на валутния борд, който съществува в България, е 50%. Защото там са 2-3%, нали, процент и половина зависи. За 20 години инфлацията в Германия е толкова. Може да го проверите в техния статистически институт, но тя е 50%. Следователно имаме разлика от колко, дами и господа, 350, като извадиме 50, са 300%. Разлика. Това е инфлационен дисбаланс. 300% повече инфлация има тук. Следователно, разсъждавайки напълно логично и чисто математически, без да гледаме нищо икономически, фундаментално и каквото друго се сетите, 1 евро, когато 96-та година струва 1.95583 лева фиксиран курс на Българска народна банка, умножено по 3. Защо по 3? Защото имаме 300% инфлационен дисбаланс. Това означава 3 пъти. Цената 96-та година по 3, дами и господа. 1 евро в момента струва 5,87 лева. Или както Валю тук сподели,
5,90, 5,95 лева. Това е реалната стойност в момента на 1 евро в лева. Въпрос на време е валутния борд в България да падне. Дано не съм прав, но това е въпрос на време, дами и господа, защото цената е нереална в момента. И Евросъюза, и еврозоната ще се разпадне. Което би довело отново до инфлация или хиперинфлация. Тези, които са на около 25-30 години и по-високо от тази възраст, знаят какво беше това нещо. 96-та година, които бяха свидетели. Дано не съм прав, но с този вод, който днес видяхме, нещата отиват в тази посока. Хиперинфлация. Ще ви кажа и как ще се предпазите от това нещо, каква е моята идея. Има начин. Мисълта ми беше, че за това банките, повечето от вас, тези, които имат кредити, те ви карат да взимате кредити в евро. Т.е. да дължите на банката евро. Защо? Защото еврото е 5,90. Как може да се предпазите и как може да направите? Примерно ще ви дам един най-прост пример. Тук не съм го записал, но мисля, че ще ме разберете. Например, ако сте купили жилище ипотечно на кредит, малко само ще се отклоня, и сте взели кредит от 60 000 евро, вие си дължите 60 000 евро. Само, че ако вместо 60 000 евро дължите 120 000 лева, което приблизително е най-грубо казано толкова, падне валутният борд и 1 евро стане от днес за утре, те няма да предупредят за това нещо. Предупреждение няма да има. В това може да бъдете убедени 100 на 100. То ще стане от днес вечерта за утре, както гръмна Корпоративна търговска банка. По същия начин. Аз имам приятел, който си извади парите половин час преди да затворят банка. Сериозна сума пари над лимита, гарантирания. Другия ден беше прещастлив. Но жив и здрав ден. Това е оплакомия, защото няма коя банка да ви дава 8% или 9% лихва. Това не е реално. И да дава кредити на 6,5% на определени лица. Но това е друга тема на друг семинар, да не влизам в подробности сега. Мисълта ми беше, ако вие сте взели 60 000 евро кредит и те са равностойност на 120 000 лева и падне валутния борд и вие купите евро, слушайте ме внимателно, т.е. 1 евро стане 6 лева условно, вие ще дължите не 60 000 евро, господа, дами и господа, а 20 000. Защото вие ще държите валута евро, 3 пъти по-скъпа от лева и ще върнете не 60 000 евро, ще върнете 20 000, ако падне борда. Класическата схема на кредитните милионери в България. Те го направиха по този начин. Сега може и вие да се възползвате. Първото, което трябва да направите е тези, които имат кредити в евро от вас, където и да било, в която и да било банка, в понеделник отиват и моментално ги превалутират в лева. И всички пари, които имат, купуват друга валута. Швейцарски франкове, японски йени, швейцарски франк, защото той има златен резерв, има златно покритие, извинявам се. Част от цената на швейцарския франк има златно покритие в Централната банка на Швейцария. Затова швейцарския франк има стойност, а всичко го е хартийки летящи. Но ще ви кажа как да се предпазите и по друг начин, сега ще коментираме в семинара. Мисля, че бях ясен. Въпрос имате ли? Пак казвам, тези от вас, които са от моя клуб, това го знаят, преди няколко семинара го коментират. Долара не валю. Спрямо долара също, да. Също, просто не трябва да дължите левове. Дължите левове, купувате значи последния начин. Дължите левове. Пада валутния борд, валутата се оскъпява, вие за левовете сте купили валута и както стана с детските влогове, с две думи, баба ми и дядо ми бяха внасяли пари, можех да си купя чисто нова кола, аз си купих едни маратонки. Само, че вие сега ще направите обратния вариант. С това, което ви току-що ви казах. Има ли въпроси?
Да, Жоро, едно колело. Ма няма за колело, много са. За едната гума. Въпроси има ли? Защото преминаваме към графики в реално време, това, което е интересното. Така. Ами няма въпроси, мисля, че бях ясен. Сега обаче, когато коментирам, само да ви кажа, графиките в реално време, ще коментирам валутите една по една, като ще започнем от британския паунд срещу долар, след което ще ви изчакам за въпроси, т.е. по време на коментара няма да виждам въпросите ви, ще изчакам за въпроси и някоя друга двойка, ако искате вие да коментирате с мен, вече допълнително ще имате тази възможност. Така, до тук бехме с PowerPoint презентацията. Сега преминаваме към графики в реално време. Така, това вече го махаме, това седеше при отворената стая. Така. Значи, да започнем от графиката на британска лира долар. Виждате какво се случва, започваме от дневна графика. Ето това. Значи, отваряне. Ние в клуба имахме сделка от тук, мисля, но за съжаление затворихме преди гапа. Прибрахме, но беше малко, беше с два входа. Т.е. два входа в една посока, тук прибрахме. За съжаление не можахме да хванем гапа и тук нагоре, но не може да хванем всичко. Той беше от отварянето в неделя вечерта. Това, което искам да ви кажа е, че в 80% от случаите гаповете, независимо дали са на валутна двойка, имаше въпроси за индекси и за петрол, например, и други други commodities, в 80% от случаите се затварят до 2 дни, 2 до 3 дни. Както виждате, цяла седмица лирата е натискана нагоре, нагоре, стигна до 1,50, дори 50-10. Рисково можеше да се влиза ето от тук надолу, е така. Аз самия имах позиции, както ви казах, на малка сметка, не на голяма. На малка сметка, защото риска е много голям. Първоначално очаквах слизане поне ето до тук, до 200-дневния moving average. Винаги, когато имаме пробив на 200-дневния, имаме поне връщане до там, но тук в случая няма нищо, нищо технически. Въпросът е следния, че има три вида анализи. Политически анализ, фундаментален анализ и технически анализ. Това, което виждате в момента, е чист политически анализ. В резултат на вота, оттам следват икономически последствия, които коментирах вече с вас, поевтиняване силно на британската лира. Сега някой от вас преминаваме на 4-часова графика. Някои от вас бяха с мен през нощта. И първоначално, при излизането на данните, ето тук на едночасова ще минем, че се вижда по-ясно, тук започнаха леко да бутат, викам, ще останат. Нещата бяха след това започнаха леко да връщат надолу. И ето на този кендъл бяха първите резултати, които бяха в негативен резултат за напускане. Аз имах позиция някъде от тук, надолу, но затворих ето тук някъде. Ето тук малко под 200-дневния moving average, което е 460 пипа. Грубо 450-460, което ми стига. Но това е на много рисково. Това е на рискова
малка сметка. След това връща, задържане, чакаха нови резултати. Пак дойдоха още едни резултати, ето тук на този спайк, които са за напускане и пак го събраха отново. Защо го събират? Ето, самия спайк колко е голям? Ето, сега да го премериме. Самия спайк е 400 пипа. Защото все още е неясен крайния резултат. И все още не са преброени голяма част от гласовете. Накрая вече към 4:30-6 часа, когато излезнаха тези резултати, които преди малко ви показах, при 90% преброяване, т.е. нещата вече са ясни, се случи ето това. Ето това. 12 фигури за 2 часа. Но това няма кой да го предвиди. Както беше рисково надолу, така можеше и нагоре да отиде, но не с толкова. И по-евтиняване на британската лира като цяло значи, че икономиката на Великобритания в момента е на по-ниско ниво. Искам да кажа, че след като напускат, ще има последиците, които обясних вече. Сега друго исках да ви покажа, но то повече на 30 на 15 или да го видим. Да, ето тук. Само искам да загатна. Ако това се приеме за една вълна надолу, като цикъл на търговия, втората вълна. Значи съвременната търговия, тя е основана на математически изчисления и роботи. Само че роботите, които се продават в интернет мрежата, не са като роботите на големите играчи. Това е голямата разлика. За да печелите е необходимо да знаете принципите както на едните, така и на другите. И не да се доверявате на тях, а да ги използвате максимално. Какво искам да кажа? С 2 думи само. Ето тази вълна виждате, че е приблизително около 1000 пипа. Копираме го и втората вълна е корекция. И втората вълна отново е още 1000 пипа. Мисълта ми каква е? Това съм го казвал и много пъти в клуба. От тук надолу са колко? В случая са доста, 260 пипа. Но след завършване на 2 големи вълни надолу, от такива по 1000 пипа, то няма значение колко пипа са и на всяка графика принцип е абсолютно същия. Но колкото е по-висока, толкова по-голяма сигурност имаме, дневна, седмична. Например, т.е. искам да кажа, че ако тръгнете да скалпирате в някоя посока, със сигурност скалпирате само в посоката от напрежението в дневна графика. Не в двете посоки, защото е прекалено рисково. Тоест, искам да кажа, че след завършване на втората вълна, ето тук потенциал е вече малък, спрямо този целия. Да, може да поевтинее още малко, това е напълно възможно. Но след приключване на втората вълна, големите играчи вече се оглеждат за касиране на печалбите. Дори в момента виждате къде е цената. Точно на втората вълна, ето тук е. 3, 6, 10. Сега разлика от 10-20 пипа не го коментираме изобщо. Мисълта ми е, че да държите тук позиция надолу, потенциала ви е 5 пъти по-малък за печалба, а риска ви е 5 пъти по-голям. Тоест, това не е добра идея. Стигнахме ли тук? Една секунда, само извинявам се. Вече търсиме изход. Търсиме изход и посока на обратно. Сега тук в случая това не е удачно, защото сме влезли в един рейндж и вероятно той ще продължи и в понеделник. Необходимо е след такава турбуленция пазара да намери някаква правна точка, откъдето да започнем да търгуваме. Поне 2-3 дни е необходимо да минат. Затова ето тук тези кендали са малки, но те спрямо това движение чисто мащабно са много малки. Лично моето мнение за лирата е да опитат да я приближат до тази зона, т.е. още малко надолу, ето до тук някъде, т.е. двойно дъно.
И от тук евентуално ще търсим вход нагоре за някаква корекция. Поне малко, поне до 20-дневния moving average, но това са 500 пипа. 500 пипа не са малко. И после ще видим какво ще правим. Така че това е мнението ми за лирата. Тези от вас, които са го отиграли, тук да се излезе, това е правилно. Правилно е, защото тръгва да събира и може да гръмне и нагоре. А нещата са на кантар и при едно положително излизане на вота ще да отиде тук. В тази зона. Ето тук. Но при отрицателно виждате какво се случва. Цялото движение е 18 фигури. Това е за лирата. Сега ще превключим да имате въпроси. Слушам ви. Да, Жоро, точно така. Никаква техника няма тук. Това е чист политически анализ. Разберете едно. Във всеки един момент един от тези анализи ще надделее над останалите. Политически, технически или фундаментален. Да, спекула. Канадеца Еди ще го коментираме след малко, предвидил съм го и него. Не купувай, не. Еди, не дей. Не сега. Изчакай. Нека се развият нещата в понеделник, вторник, ще го помислиме. Не дей да купуваш сега. Да, Жоро, не е момента. Въпроси има ли по лирата? Канадец Еди ще коментираме след малко. Дакс, да? Какво за Дакс? На къде? Ами ти как мислиш? Аз ще ти кажа моето мнение. Но ти как мислиш? Нека чуем, Сашо. Горе. Ами не. Напротив. Надолу. Още надолу. Да, Жоро. Харесва ми как разсъждаваш, вече си прихванал поне малко. Тест на дъното евентуално поне, да. И тогава евентуално ще поеме нагоре, евентуално казвам. Дали не е ясно? Затова ви съвета ми беше изчакайте. Днес и другата седмица започвате да гледате. Понеделник гледате, вторник гледате, сряда евентуално ще мислиме за някакви сделки. Защото, казах ви, волатилност на пазара от днес нататък ще има. Други въпроси по лирата, ако има, слушам ви. Ще коментираме и другите двойки. Малко семинара ще се разтегли с около 20 минути, може би, но искам тези неща да ви ги споделя, тъй като според мен ще бъдат интересни и важни за вас. Слушам ви, ако има въпроси по лирата или някоя друга двойка, ако искате, някоя сделка, ако имате в момента, може да го изкоментираме на момента веднага. Съвета ми е в момента индексите да ги оставите на страна, защото са много чувствителни. Поне за сега. Поне изчакайте една седмица. Не бързайте. Да, Жоро, така е. Слушам въпроси, ще ви изчакам. Жоро, ти основно Дакс търгуваш. Браво, чудесно. Валю, на тебе са ти любими на демо всичките. Ама като стане на реална, ако беше на реална, нямаше да спиш, не да прибереш 12 бона, ама на демото, нали? Така, слушам ви спокойно. Златото, значи, Стевко, златото е предвидено за коментар, специално днес ще го коментираме. Даже понеже задаваш въпрос, веднага преминаваме към него. Така, сега за златото. Ето виждате какво се случва. Значи, с две думи казвам, долара натиска еврото, долара извинявам се, да, това е еврото, натиска надолу, лирата поевтинява спрямо долара, швейцарски франк също поевтинява нагоре, канадеца
Също ще коментираме, имаше въпрос за канадеца, отделно ще го коментираме. Но златото, дами и господа, върви наобратно. Защо? Ами много просто. Защото има несигурност. В момента голяма. Когато има несигурност на пазара, всички моментално започват да купуват злато. Затова движението ето от тук мисля, че беше колко ето сега ще видим. $107. От дъното до върха. Защото има несигурност. Брексит излиза Великобритания, разпад на еврозоната, несигурност икономическа в цялата еврозона, целият Евросъюз. В Великобритания също така, неяснота в цялата икономическа картина. И какво правим при такива ситуации? Купуваме злато, защото той какво? Има някаква стойност. Не, то е ограничено. Има стойност и не може да изгуби стойността си до нула. Защото е ограничено в света и на планетата Земя. На това е разработена и цялата ми дипломна работа. Даже съжалявам, че не го включих към книгата, но към следващата книга ще бъде включен този труд за златото специално. Там е описано как, с две думи, само да ви кажа, как при условия на криза не да губим, а да печелиме от злато. С какви сделки и по какъв начин. И е направен анализ 200 години назад. Би било интересно, може би, за много от вас. Та мисълта ми беше на отговора на Стевко, че при несигурност, ето виждате всичките, ето дори иената поскъпна, сега ще коментираме и нея, тя е по-специална. Виждате австралиеца е надолу, това е австралийски долар, американски долар, новозеландеца също потъва надолу, но златото е нагоре, наобратно. Това е отговора. Несигурността води до покупки на злато. Какъв е плана тук? Много просто, нека направим едно Фибоначи. Ето. Плана е следния. При достигане около тази зона 61,8, ето тази зона, тук и тук, от тук влизаме в ход нагоре. Ако стигне там. Тоест 61,8% корекция на Фибоначи, 200-дневния Moving Average. Разбира се, има и други нива, които тук, ето се припокриват, виждате, ето. Тук, нали, ето виждате го на 4 часова, също на дневна графика, тук тези спайкове, нали, тази зона, от тук сме нагоре. Защо? От тук казвам, не сега, по-ниско. А ако слезе по-ниско, още по-добре. Посока нагоре. Но има друго. Трябва да внимавате с дигането на лихвения процент в САЩ. Защото лихвения процент в САЩ, когато бъде вдигнат, ще провокира движение надолу на златото, защото като цяло ще поскъпне американския долар. Аз говоря краткосрочно. Ако стигне до тази зона, ще търсиме бай. Пак за 1300 и нещо. Евентуално. Зависи как се оформи графиката. Ето тук сега ще ви направя нещо друго интересно. Това е част от следващия семинар, който ще подготвиме и начина на търговия. Две вълни надолу. Ето първата вълна. От тук до тук имаме 5050 пипа. Втора вълна. От тук евентуално до тук пак около 5000 пипа. Две вълни надолу. Със сигурност ще има поне малка корекция. Тоест, пазара ще се и съвпадане къде? 200-дневния Moving Average. Дори да го пробие, ще бъде много малко, където свършва втората вълна. И от тук със сигурност ще има поне някаква дори малка корекция. Тоест, пазара ще тръгне нагоре, вие ще може да преместите вашия стоп ордер на входа на позицията си и вече ще имате безрискова позиция с потенциална печалба. И само чакате да затворите. Ако тръгне да се спира, да влезе в рейндж и движението стане много малко, просто касирате. И после може да пропадне още.
но може и да стигне по-нагоре. Това не мога да ви кажа. Единственото, което казвам е, че при доближаване на тази зона, ето тук, която виждате, 1280, 1283, 1290, може да опитаме малък вход нагоре, поне за 20-30 долара, което са 200-300 пипа, не е малко. До изясняване на ситуацията. Но, ако ситуацията продължи да бъде още по-несигурна, дори може да отиде пак тук, което са 700 пипа. Напълно е възможно. Защото тогава какво се случва? Нека изтриемете. Не, нека си стоят. Тогава се случва обратното, дами и господа. Ето тук, ако това го приемеме за една вълна, цялото, включваме на дневна графика, то пък не се вижда. Ето това. Копираме го. От тук догоре. Знаете ли къде бъде? 1370. Нали, да не ви обърквам по този начин, това вече в хода на търговията ще се коментира. Това, което е най-близкото, виждате, съвпада 61% корекция на Фибоначи, влизане в бай зоната, две завършени вълни надолу като корекция, със сигурност ще има някакъв отблъскване нагоре, което вие може да приберете като печалба. А при увеличаване на сигурността като цяло, което е възможно, дори по-голяма от предвидената печалба. Така, сега превключваме това. А Стевко, отговорих ли ти на въпроса? Камене вълните не са вълни на Елиот. Това са цикли на търговия, които коментирам в момента. Това е, с две думи ще ви кажа, цикъл на търговия, който е основан на поведението на големите играчи, на наблюдението и опита ми дългосрочно на пазарите. Това е теория, която аз търгувам по този начин. Това е моята част, е много голяма част от стратегията ми. Вълните на Елиот също ги ползвам, но те в днешно време са по-малко приложими, защото има много фалшиви вълни. Но циклите на търговия и като цяло са много близки, но са различни. Основани са на математическите модели на големите играчи. Как и по какъв начин съм ги разбрал, не е мястото да коментирам. Така че, Камене, мисля, че отговорих на въпроса си. Стевко, радвам се, че си разбрал. Асене, не се опитвай да хващаш всички вълни. Значи Асене също се познаваме с него вече от доста време. Няма как да хванеш всичко на пазара. Мисля, че в началото казах, днес повече няма да търгуваме. Понеделник, вторник започваме да гледаме и евентуално, ако преценя, ще има сигнал за вход в пазара. Така че отговора ми е не. Сел не дей да търгуваш. До изясняване на ситуацията. Така. Мисля, че ме разбра. Разберете, аз искам да печелите и да вървите напред. Не е моята цел тук да... Аз лесно ще ви кажа семинара, лесно ще ви изпея материала, така да се каже, и лесно ще ви кажа няколко неща, но това да изгради от вас успешни трейдери е доста по-трудно. Но аз съм много амбициран, ще ви кажа защо. Защото дори само на един човек да съм успял да помогна, това значи, че аз съм успял. Деяне, веднага ще ти отговоря. Изходната графика, моята като времева рамка, е едночасова графика. Тоест, започваме от анализ в неделя или понеделник сутринта, когато ти е удобно, от дневна графика и след това на едночасова графика само чакаме набелязаните нива. Ако достигнат, влизаме в позиция. Да, точно така. Ако не са достигнати нивата, пропускаме. Асене, мисля, че и за
На твоя въпрос отговорих. Чакаме нивото, което казах. Ако бъде достигнато, ще търсим бай на златото и на Стевко също на въпроса. Ако не бъде достигнато, ще променим стратегията си. А не да се опитваме да хванеме всичко. Това е грешка, която води до загуби. Не го правете. Други въпроси по златото, ако има, слушам ви, или някоя друга двойка, която искате да коментираме. Ваша сделка в момента също може да изкоментираме, не се притеснявайте. Ще бъде извадена графиката веднага и ще ви кажа мнението си. Или каквито и да било въпроси, ако имате, слушам ви. Така, тук имаме въпрос от Q9. Физическо злато има своите плюсове. Плюсовете са следните. Сега ще ти отговоря. Когато златото е физическо, ти примерно го слагаш в сейф някъде, сигурен или в 3 сейфа на различни места и можеш да го продаваш на грамаж, на килограм, на каквото се сетиш, но първо имаш разходи за съхранение и второ, голяма част от цената, примерно ако цената в момента е 1300 и колко беше, чакайте да погледна да не говоря, условно $1315 в момента цената на златото. Ако отидеш и си го купиш от, да не правя сега реклама, от някоя банка, има банка в България, която продава такова злато, те няма да ти го продадат тройницата на 1315 или от... Има едно change бюро, което го предлага това в повечето молове в България. Ще ти го продадат с $50-60 горница за тях. А след това, когато ти го изкупуват обратно, ако решиш да го продадеш, ще ти вземат $50-60. Тоест искам да ти кажа, че таксата, която даваш за сделката е много голяма. Иначе казано около 10-12% от... Да, точно тази банка е, да. Точно така, да. Виж как знаеш и си запознат. Това е минуса на реалното злато. Но пък плюс е, че инвестиционното злато и това, което го правим на платформата, ние го правим фиктивно и няма физическа стойност. Тоест, ако приносителя, така да се каже, на инвестиционното злато фалира по някакъв начин и някаква причина, вие губите всичко. Това е разликата. И едното има плюсове, и другото има плюсове. Боби, името на групата, чакай да го напишем. Това е клуба, това е в Skype. Сайта е, сега ще го напиша, но той все още не е активен. Това ще бъде сайта. Заповядай, ако имаш желание, ще се запознаем. Така, Q9 мисля, че ме разбра, аз ти благодаря за въпроса. Много адекватен и много въпрос на място. Особено в ситуацията в момента. Така, тук виждам въпрос от Васил, една секунда да погледна. На GBP долар, ако преминем на 15-минутна графика, виждаме по-малки цикли, образуващи примерно 1, 2, 3 формации. Въпросът ми е редно ли е да се постави pending order под последното дълго за отиграване, да кажем втория цикъл. Да, Васко, правилно, напълно подкрепим. Защо? Веднага ще отговоря и на всички, благодаря за въпроса. Ако сложиш чакаща поръчка или така наречената pending order под последното дъно за отиграване, рискът е много малък, защото потенциала на пазара срещу теб е 5 пъти по-малък, както казах, а потенциалът ти за печалба е доста голям. Така че, Васко, категорично това е правилно решение. Дори ако не е на приключването на цикъла, близко до него или малко под него, със сигурност е добро решение за опит за влизане в пазара. В повечето случаи. Мисля, че отговорих на въпроса ти. Ако нещо има друго, питай ме допълнително.
Но на лирата, Васко, аз ти благодаря за въпроса, но на лирата съвета ми е днес не пипай нищо. Да, Валя, благодаря ти. Наистина 24 часа е клуба, само че аз съм 12 часа. По принцип съм казал, че са 8, но оставам повече. От 8 часа сутринта до 8 съм на линия. Постоянно. Да, Васко, благодаря ти за въпроса. Категорично подкрепям такъв начин на търговия. Това е и моят начин на търговия. Иво питаше за времето. Валя е отговорила. Благодаря ти, Валя. Тя е един от нашите най-активни членове. Също да ви кажа, има при нас както дами, така и господа. Всеки влиза, когато има възможност. Сигналите, с две думи да ви кажа, клуба е разделен на 3 групи в Skype, които едната група е дискусия. Там се коментират всички сделки, които имате в момента, всички въпроси, всички идеи, които имате, някаква стратегия, ако искате да представите, някаква информация или абсолютно всичко, което е свързано с трейдинг. Това е дискусията. Едната група в Skype. Втората група е обучение. Там водя семинари ежеседмично, подобно на семинара, който водя в момента. Като семинарите са основно 3. Коментар на пазара и на ситуацията в момента седмично, ваши идеи и сделки. Другото е семинар за начинаещи, което все още не сме го започнали, но вече има записали се и има хора, които са точно за този семинар. И третото, което ще бъде правено, това е реална търговия пред вас. Тоест, какво имам предвид? Ето тази сметка, която виждате тук, реална в Active Trades. Започваме да скалпирам пред вас. Търговия пред вас. Пред всички участници в семинара. Sell, buy, каквито сделки преценя, че са удачни, ги правя пред вас, пред всички. Така че общо взето това е клуба. И другото, което е най-важното според мен и което не мисля, че се предлага в България, третата група е сигнали. Сигнали пускам за вход и изход в пазара. Това са моите реални сделки на моите реални сметки и който прецени, влиза с мен заедно в пазара. Като има обяснение защо влизаме точно там, с графики, фундаментален анализ, технически анализ, политически, когато е необходимо. Сигнали и анализ на пазара се прави всеки ден. Те се пускат постоянно и до момента нямаме загуба, 100% печалба. 2000 пипа, 17-18 сделки. Това са трите групи и това представлява клуба. Като семинарите се записват, както и този при Active Trades, който в момента вие присъствате, може да ги гледате допълнително, може да се свържете с мен директно по скайпа. Например, какво имам в предвид? Някой има сделка, примерно лира новозеландец, има някакво ниво, нивото в момента еди какво си, Стояне, какво ти е мнението, какво да направя. И аз си давам мнението. Тоест, аз съм вашия ментор. Да. Имаше въпрос за канадеца, да. Извинявам се, че го пропуснах, но нямаше как да го пропусна, защото ще ги коментираме всичките. Славина, благодаря ти. Сега преминаваме към него. Долар канадец, ето го. Така. Да минем на седмична графика. Тук нещата стоят последния начин. Виждате, че имаме един канал ето така. Седмична е доста силна графика, висока. Ето го канал. Извинявам се. Така, какво се случва? Имаме пробив на канала ето тук. Отиване на близото от това тук при мен е 14-дневния Moving Average. Опит за пробив на канала. Връщане надолу. И сега от последните събития от последната нощ пак имаме нагоре и пак е кантар работа. Да минем на дневна графика,
по-ясно. Ето го пробива, тук се вижда по-ясно на канала. На дневна графика аз очаквам следното. Виждам следния цикъл. Ето го тук. Една вълна надолу. Маркираме. Втора вълна. И фактически ето тази зона. Но ето тук. Това ще е бай зоната. Защото ето този спайк и този, те са много близко. Много е близко и до двойното дъно. Ето тези тук кендали на дневна графика. От тук ниво 25, 50, 26, 10 ще търсиме бай нагоре. Долар канадец нагоре. Сега не. Защо? Тук канадеца е вързан и с петрола. Какво имам в предвид? Петрола, както знаете, до $55 цена не се включват шистовите производители на шистов газ. Целта на арабския свят и всички основни производители е да фалират тези фирми, а те при цена под $55 не могат да издържат на производството си, не излиза сметката, докато Иран, например, за един барел има разходи $2. Те просто забиват и с една помпа помпат. Това е разходи $2 на барел. Тоест те искат да ги фалират, но според мен ще опита още един път над нивото на $50, което е психологическо. 50-50, ето тази зона, 51-50, дори малко по-високо, ето тук, т.е. това ще отиде сега нагоре, да опита пак тези нива 50-50, след което ще имаме сел надолу. А това ще окаже влияние и на канадския долар. Тоест, поевтиняване цената на петрола води до поевтиняване на канадския долар. И сега, понеже, какво имам предвид? От тук, това е 100-дневния Moving Average на дневна графика, от тук влизане в зоната 25, 30, 26, 10 или 25, 50, 26 да го приемеме, за да отиде това надолу с приблизително около 380 пипа, приблизително, това петрола ще отиде нагоре. Ето тук. Тоест, петрола ще отиде нагоре над нивото от 51, $51 и 50, ето тук в тази зона. Тоест, канадския долар при това положение ще поскъпне. Тоест, ще влезе в бай зоната, ето тази зона, 25, 40, 26, 10. И тогава ще опитаме вход нагоре на канадеца. Къде гониме нивата? Много просто. Пускаме един корекция на Фибоначи. Ето. Така, къде имаме 61,8%? Ето. 38,10. И ето тук има едни спайкчета нагоре, едни кендълчета. 39,80. Тоест 1,40. Ето така. Това са 1200 пипа. Но на седмична графика виждаме. Тук е и горния ластик на Болинджер. Разберете, колкото по-просто си обяснявате нещата технически и фундаментално, толкова по-успешни ще бъдете. Тоест на дневна графика при ниво 25, 50, 26 гониме ниво 1,40 нагоре, което е приблизително 14 фигури. Нали, 12-14 фигури. Винаги е зона, не конкретна линия. Ами това е за канадеца. Вече по-конкретно е на 4-часова графика. Виждате, тук имаме двоен връх. Ето го. Двоен връх. Оттам тръгва надолу. Ще се върне цената поне до 200-дневния Moving Average, но тук са 40 пипа. Това е малко. Ние говориме по-надолу и от тогава от зоната 25-50, условно казано, търсиме бай нагоре. Или започваме атака нагоре. Това е вързано с петрола. Това покрива и коментара ми за петрола. Както виждате, тренда е нагоре. Ето тук ще видите нещо пък друго. Пак с цикъла на търговия. Цък. Ето една вълна.
Това по-нагоре. Тоест, ето до тук. 52,70, 52,50, 52,70. И от тук сел. Е така. Дори може да падне и под това дъно, което са 20 фигури. Надолу. Но сега не, сега е рано. Сега не дейте. Връщане нагоре в тази зона, ето. Една вълна нагоре, връщане. Втора вълна нагоре, не е изпълнена, не е достигната. Пазара ще го изпълни, бъдете убедени. И от тук сел, което е вързано и с позицията долар, канадски долар, при същите цикли на търговия, вълна нагоре. Бай. Нагоре. Ами, това е. Славина, мисля, че отговорих на въпроса ти. Деяне, приблизително ти казвам. Да, за 3 месеца. Имало е седмици без сделка, имало е седмици с 2 сделки, с 3 сделки. Приблизително ти казвам. Никой не е пречи да се търгува. Да, Валя е права. Това, което тя каза е, че всеки си търгува неговите сделки. Аз просто давам насоки. А вие дали ще ме следвате или не, си е ваше решение. Това вие си преценявате. Стоян винаги се отзовава, ако някой търси съвет за собствените си сделки. Еми да. Валя ти също направи печалби по въпроса, така че не се оплаквай. За което много се радвам. Разберете, вашите печалби, това е моят успех. Това значи, че аз съм успял. И аз се радвам, когато вие печелите. Защото много просто. Аз съм успял с вас и аз печеля също. Да, в клуба също има други опитни трейдери, които има от какво да научите и от тях. Да, Станчо, Пламен, така са, да. Васко, много се радвам, че беше полезно. Аз не съм свършил с вебинара. Има още въпроси. Знам, че малко се проточихме, но нека погледнем и другите основни двойки. Васко пише, нека изчакаме, ако има някакви въпроси. Слушам те, Васко. Нали може така на ти? Аз така скъсявам дистанцията. Мисля, че тук сме, за да си помагаме. Слушам те. Нямаш въпроси, добре. Само искам да допълня нещо много важно. Както виждате, еврото и лирата се горе-долу се припокриват, но еврото пропадна по-малко. Само да кажа. Ето тук са 500 пипа. Много по-малко, но следва същата посока. Виждате колко си приличат графиките. Това е за еврото. Също изчакваме. Изчакваме, не пипаме на този етап нищо. Швейцарския франк, той като цяло пак е към долара, но виждате тук какъв огромен рейндж има. И какви спайкове прави. Той е много несигурен. Много е несигурен, защото виждате, има спайк нагоре, спайк надолу и тук не се знае. Съветът ми е швейцарския франк да го избягвате другата цяла седмица. Като цяло аз много рядко го търгувам, защото има моменти, в който влиза в рейндж, швейцареца специално, и т.е. само рискуваме излишно. Влизаме сделка и рискуваме излишно, което не е добра идея. По-добре да запазите маржина си за друга сделка и да сте вън от риск. Така, лирата коментирахме. Йената искам да кажа е много важно тук. Това искам да ме изслушате внимателно и сигурно с това ще се ориентираме и към приключване. Както виждате, всички останали, лира-долар е надолу, евро-долар е надолу, но долар-иена, дами и господа, е поскъпване на йената. Виждате 7700 пипа. Поскъпване към йената. Защо? Ами много просто. Защото американският дълг, външен дълг на Съединените американски щати, се държи от Япония. Фактически с две думи, Япония е една огромна банка, която е дала кредит на САЩ. И какво се случва? Когато САЩ си обслужва кредита адекватно, лихвата от този огромен дълг я прибира Япония. Затова японската йена има обратни движения на останалите.
Това е много важно и ако се подведете и подмамите под това, че иената има еднакви движения с другите, може да загубите много. Иената е много важна, не го подценявайте това. Тя като цяло също е неясна. При ниво около 199-100 ще търсим евентуално бай нагоре. Евентуално казвам, след като се успокоят нещата, защото спада е доста голям. Виждате. Доста е голям спада. Защо? Ето тук имаме 3 вълни. Само да покажа за 2 секунди и се ориентираме към приключване. Знам, че се препочиха нещата. Ето виждате тук. Ето. Да отиваме 100. Какво правим? Да. Това, което ви казах, да преминем на 4-часова графика. То пък не се вижда. Ето така ще го направим. Така. 4-часова графика. Тоест, ако вие сте влезли на края на втората вълна от тук бай нагоре, вие в момента имате преместен стоп ето тук и безрискова позиция и каквото стане. Въпросът е каква печалба ще приберете, което е най-добрият вариант. Така че иената, движението е обратно на останалите. Въпроси има ли до момента? Боби, благодаря ти наистина, постарах се за вебинара. Васко, благодаря ти и на теб за присъствието, както и на всички вас. Радвам се, че вебинара ви хареса. Има още малко да кажа, само 5 минутки. Васко няма въпроси. Иената, да, Еди. Така. Да, Деян е точно така. Долар иена е потвърждение. Също при долар иена там движението е още по-голямо. Това не съм го извадил, но нека го извадиме да видим. Само за 2 секунди. Това на мен ми е страст, разберете, това за мен не е работа. Къде е иената, бе? Лира, иена, чакайте, не може да го няма. Тук са извадени всичките, чакайте, че не съм го извадил. Лира, канадец. Стига, бе. Нещо не мога да го намеря. Тук са другите неща. Чакайте, лира, долар, долар, иена. Евро, иена. Тук няма да влизам, че ще се забавиме много. Ето го. Видях го. Просто го пропуснах. Така. Така. Сега, тук има една тънкост при двойките. Виждате какво се случва. Сега ще ви кажа нещо много интересно. Слушайте ме внимателно. Значи, как се влиза второстепенна двойка? Ами много просто, когато има дисбаланс при основните. Така, значи, гледаме движението лира-долар, 18 фигури, надолу, долар-иена, движението е 7, да приемем 8 фигури, 7950, но да кажем 8 фигури надолу, плюс 18, движението на лира-иена ще бъде 26 фигури. Без да го гледаме, ето. Колко? 26 фигури и 70 пипа. Какво искам да кажа? Че движението от лира-долар надолу, плюс движението долар-иена надолу, се мултиплицира при лира-японска иена. Тоест, ако влезете тук с един лот надолу и тук влезете с един лот надолу, това са 2 лота. Ако сте влезли с по 1% са 2%. Но ако влезнете на лира и японска иена посока надолу, с един лот ще спечелите същите пипове. Същата печалба. Тоест, какво? Риска е на половина, дами и господа. Рискувате на половината. Вместо да влизате с 2 лота, вие влизате с един лот. И печалбата ви е абсолютно същата, като сте влезли с 2 лота. А вашия риск е на половината. Това е основната цел. И благодаря за въпроса. Кой ми го зададе? Деян. Деяне, благодаря за въпроса. Това беше много важно.
Ами Еди не само 2 цикъла, има и 3 цикъла. Как да ти кажа, не мога да ти го обясня тук за 2 минути. С 2 думи, тези, които работят с мен от 3 месеца, горе-долу знаят моят стил, но аз съм трейдър на друго ниво и виждам доста неща. Напрежение на пазара, поведение на големите играчи, поведение на сигнали от роботи, математически анализи. Тоест нещата не са, изглеждат лесни, но всъщност не са. И циклите на търговия е едно от нещата, които съблюдавам. Също така и вълните на Елиот. Имаше въпрос тук за вълните на Елиот. Еди, мисля, че отговорих на въпроса. Слушам ви, ако има въпроси до момента. Аз ти благодаря, Еди. Само да довърша, ето тук за австралийския долар и новозеландеца, те виждате, че са абсолютно аналогични. Виждате, австралиеца пропада надолу, връща. Новозеландеца пропада надолу, връща. Сега някой от тях може да е върнал повече или по-малко, но, извинявам се, разликата е малка. Те следват канадския долар. Фактически, ако канадския долар поевтинява и петрола върви надолу и канадския долар поевтинява нагоре, както виждате тук, тогава австралийския долар и новозеландския долар следват същото движение. Ами, това е за днес. Валю, слушам те. Сделката, за която попита Васко, защото не я разбрах. Добре. Паунд долар. Добре, веднага ще коментираме. Коя сделка имаш предвид? Слушам те. На паунд долар или паунд йена? Боби, аз ти благодаря. Така на 15... Валю, слушам те. Паунд долар, добре. На 15 минути. Добре, веднага приключваме. Значи връщаме се на паунд долар. Ето го тук, 15 минутна графика. Ето. Значи, какво имаме предвид? Вълната откъде тръгва, Валю? От тук отгоре. Ето, от тук. Докъде има напъване надолу? Ето го. Един спайк, няма връщане. Тук нямаш връщане. Това ти е една вълна. Нищо, че тук имаш задържане. Тук го приемаш за една вълна. Надолу. Връщането ето от тук до тук, което е в случая 565 пипа. Следователно това от тук до тук го приемаш за една вълна. 1000 пипа. Нали? И след това тази вълна тук я копираш от началото на корекцията. Къде е това нещо? Ето тук. Сега тук в случая е много близо, защото беше много бърз пазара. Това беше през нощта. И от тук, от началото, от края на корекцията, слагаме втората вълна, която е пак 1000 пипа. Ето. Те са абсолютно еднакви. Това и това са копирани. Ето тук. От началото на втория напън надолу, което е точно ето тази точка. Нали я виждаш? И надолу са 1000 пипа. И имаме завършен цикъл, 2 вълни надолу. Нали? Под тази вълна, ето под тази зона. Ето. И от тук бай. Както виждате, дори в случая при тази несигурност имаме колко? Ако си влезал на края на втората вълна, имаш 440 пипа. От тия 440, 300 да хванеш, доволно, предоволно. Ти вече тук си преместил стопа на входа и то нагоре само си колкото стигне толкова. Ето. От тук до тук. 400, даже 60 са. Но да приемем, че ще хванеш половината. 250-300. Валю, разбрали ме? Васко, чакай да погледнем въпроса. Така, ако преминем на 15, виждаме по-малки цикли, образуващи така. Значи, Валю, Васко имаше следното в предвид. Той предложи следното. Когато имаме
две вълни надолу, т.е. тук е точка 1, точка 2, 3 и 4, нали, точка 1, точка 2, точка 3 и точка 4, ето тук да постави чакаща поръчка. Както примерно това беше късно през нощта, слага чакаща поръчка на двете вълни надолу, седява до тук, примерно, очаква още една вълна надолу, слага ето тук чакаща поръчка и си ляга. Удачно ли да сложи тук чакаща поръчка? И отговорът ми беше да. Защото макар и малък има някакъв потенциал. За печалба 300 пипа не са малко. Тоест, дали при приключване на две вълни надолу, Васко да сложи чакаща поръчка за обратно. И отговорът ми беше да. Валю, мисля, че го разбра. Чудесно, благодаря ти. Лира Австралиец, тук Деян има въпрос. Под точка 2. Валю, Васко, сега те разбрах. Как и сега? Искаш да кажеш от тук нагоре? Тук нагоре. Ами да, също може да го опиташ това нещо, но е доста рисково. Отговорът ми е пак да, но е рисково. По-малко рисково е ето тук. Васко, разбрали ме? Защото потенциала при първата вълна пак има потенциал, но при втората е по-голям. Сега в случая те са еднакви, но това е екстремна ситуация, която се случи през нощта. Тоест, тук също имаш потенциал за връщане нагоре. В случая са 570 пипа, не са малко. Да, и позицията е правилна да го направиш и от тук нагоре. Съгласен съм. Но от тук нагоре шансът ти е още по-голям. Явно аз не съм разбрал правилно въпроса, но радвам се, че Валю попита и го уточних. Вас сега разбрали ме? Чудесно. Тоест и двете са удачни, но Валю, радвам се, че разбра. И двете са удачни, но при втората вълна надолу, шансът ти за печалба е още по-голям, отколкото при първата. Тоест рискът ти е по-малък. По-малък риск при дори същия потенциал за печалба, но при по-малък риск. Деян пита Лира Австралиец. Сега ще включиме Деяне. Само да намериме. Лира, ето го. Така. Ами тук е същото. Аналогично при иената, само че тук пропадането е 16 фигури и половина. Аналогично е горе-долу на лирата. Защото явно когато лирата е падала, тогава и австралиеца е падал. И затова при лира австралиец се получава същата графика. Ти ме питаш за сигнал, защото виждаш, че тук има двойно дъно, ето тази зона. Тази зона. От тук забай нагоре, евентуално. Ами какво да ти кажа? Щом лирата е включена, поне изчакай понеделник-вторник. Като цяло не е лоша идея, но може да стане и друго. Тоест, това да е една вълна, връщане и втора вълна надолу. Е така. Така ще направим. Не това го копираме наново. Тоест, възможно е, тъй като това е много силна новина, от тук може да опиташ нагоре, но до тук. 500 пипа до 61,8% корекция и бягаш. Ето до тази зона. Тук. Нали? Корекция на това движение. Ето от тук до тук. Имаш двойно дъно, имаш основание да опиташ и в случая това е добра идея. Ето тук се вижда 250 пипа са.
Но е възможно от тук при 61,8% корекция на Фибоначи да пропадне още надолу. Защо? Ами защото какво правим? Лирата задържа, а иената какво прави? Натиск? Извинявам се, австралиец. Натиска нагоре. Ето виждаш. Австралиеца поскъпва, а лирата стои. И съответно, британска лира, австралиец, какво се случва? Надолу австралиеца поскъпва. Така че изчакай понеделник, вторник, сряда. Ще го мислиме. Сега ми е доста трудно да ти кажа какво да направиш. Но този сценарий е възможен. Само можеш да опиташ при двойното дъно от тук, ако си успял да влезеш от тук нагоре, или близко до тази зона и в момента си на плюс, местиш стопа на входа си и чакаш. Ако отиде до тази зона, 61,8, което е възможно, са около 440 пипа, или ако направиш 300-320 пипа печалба, доволно, затваряш и чакаш. От тази зона може да отиде и надолу. Т.е. да направи по-ниско дъно от това. И тогава вече от тук, от по-ниското ниво, да търсиш ход нагоре. Докато ако влезеш тук нагоре, ще прибързаш. И пазара ще тръгне срещу теб, а от тук до тук са 400 пипа срещу тебе. Не е добра идея. Само ако имаш позиция нагоре, местиш стоп на входа на позицията и изчакваш при безрискова ситуация. Това е лира австралиец. Сел. Ти искаш сел да опиташ. Помене, RCI. Тук го няма, чакай, сега ще го сложиме. Тия бяха непредвидени в движение. Не съм се подготвил. Стандартно използваме RCI, виждате колко е. Стигал е до 12.25. В момента е до. Според мен ще напъне още малко надолу. Така че отговора на въпросът ти, Деяне, може, възможно е, но ситуацията е неясна. Бих опитал сел, само ако отиде тук. Сега не. Сега е напълно неутрално. Поне за мен. Това е. Деяне, мисля, че ме разбра. Ако нещо имаш друг въпрос, слушам те, но за мен е това. Неясно е положението в момента. Да, села съм съгласен с тебе, може да го опиташ, но само при 61,8 корекция на Фибоначи най-малко. Поне, за да намалиш риска си. Ако отиде там, може да опиташ. Ако не отиде, здраве, търсиш друга двойка. Ами това беше семинара за днес. Ако имате някакви въпроси, нещо да ме питате, нещо ако искате да обсъдиме, аз съм на ваше разположение. Слушам ви. Васко, слушам те спокойно. Да, Деяне, то много работи трябваше. Вчера аз го отиграх на лира. Долар, но на малка сметка, защото е много рисков. Прав си, да. 16 фигури добре щяха да ти дойдат. От тия 16-12 да си хванал, пак доволно. Васко няма въпроси. Аз ти благодаря, Васко, за въпросите. Мисля, че днеска бяха много адекватни всички въпроси, всички участници и се надявам семинара да е бил интересен за вас и да съм ви бил полезен. Стефко, и аз ти благодаря. Деяне, радвам се, че ти е харесал семинара. Пламене, благодаря ти. Криси. Миро, благодаря наистина. Постарах се да съм ви бил интересен и полезен за вас. Деяне, кога е следващия семинар, ми можеш да видиш в сайта на Active Trades. В сайта на Active Trades, иначе следващия семинар ще бъде в клуба.
другата седмица. Вероятно в понеделник ще имаме семинар. Ще го обявя допълнително. Валя, аз ти благодаря. Иво, благодаря ти. Приятна вечер и на тебе. Камене, благодаря. Ами, това беше следващите. Славина, благодаря на теб, Валю. Валю, ти имаш много да учиш, така че не се смей. Но хубавото е, че слушаш. Валю е много послушен. Откакто ме слуша, търговията му се подобри, нали така, Валю? И това, което забравих да ви кажа, който от вас има... Пламене, благодаря, да. И по-дисциплиниран става. Който от вас има желание да бъде член на нашия клуб, просто изпраща заявка на Forex Master Club, скайпа. Ето това е скайпа, чакайте. Forex Master скайп адреса. Ами да, клуба ще има членски внос. От първи следващия месец той ще има такса. Таксата ще бъде, от сега ви казвам, 30 лева на месец. Има и промоции, но който от вас има желание, ще ги разбере. Те ще бъдат описани на сайта, който ви казах, и в книгата, която Живот и здраве ще бъде в търговската мрежа. Пламен, аз ти благодаря. Яни, благодаря ти. Ами да, Яни, дано отидеме на Бали. Там е хубаво, чувал съм, че е готино там. Само, че малко жега, но той при нас е жега. Така че, това е неизбежно. Ами, мисля, че повече въпроси няма. Благодаря на... Еди иска нещо да пита. Еди, слушам те. Тестваш програмата. Окей, добре. С тази програма е добре, ние една друга използваме в клуба, но тя също ще бъде сменена. Тази, която използваме в момента, е добра програма. Мисля, че няма проблеми. Ясно виждахте графиките, семинара и така нататък и ме чувахте ясно. Благодаря на всички присъстващи, които уважиха моя семинар. Надявам се, че ви бях полезен, интересен с коментарите си и се надявам до нови срещи на следващите мои семинари. С вас беше Стоян Васов, професионален трейдър и ментор. Пожелавам на всички вас хубав уикенд и приятна вечер.